Сега ще ви демонстрирам как безопасно и ефективно да зареждате електрическия си автомобил у дома. Най-лесният начин да го постигнете е с нашата зарядна станция Sion Home. Здравейте и добре дошли в поредното видео на Шрак Техник. Казвам се Маркос Есбюхъл и днес ще ви представя нашата зарядна станция Sion Home. Експерт по зарядни станции, независимо дали разполагате с еднофамилна къща, гараж или навес за кола, нашата станция Sion е идеалното решение за зареждане у дома. Зарядната станция е подходяща както за вътрешен, така и за външен монтаж и може да бъде инсталирана бързо и лесно. Просто свържете и заредете електрическия си автомобил. Зарядната станция Sion е австрийски продукт с TÜV сертификат, който впечатлява с компактен и модерен дизайн. Здравият корпус позволява използването и както на закрито, така и на открито. Ние се фокусираме върху качеството на зарядната станция, поради което използваме компоненти от промишлен клас, вместо да залагаме на опростени решения с печатна платка за управление. Нашата зарядна станция засича опасните токове на утечка, осигурявайки защита както за вас, така и за вашия електромобил. Ако максималната мощност за зареждане е ограничена от доставчика на енергия, тя може лесно да бъде конфигурирана в зарядната станция. Зарядната станция е оборудвана с множество интерфейси и може лесно да се интегрира в енергийна система за управление с фотоволтаици. Важно е инсталацията да се извърши от квалифициран електротехник. В заключение, нашата Sion Home е идеалното решение за безопасно зареждане на вашия електроавтомобил в домашни условия. За повече информация относно нашата гама iCharge Sion, ви каним да разгледате и останалите ни видеа.